Здравейте, скъпи приятели! Днеска ще покажем как се прави лютеница в селски условия. Тук сме седнали двамата с дядо, той мели доматите, аз ще меля патладжана и пипера. Сега, приятели, нека да почетем миналите хора, които са живяли тук, поколенията, които са се грижили за нас, не само за нас, и за дядо. Ето, това са неговите баба и дядо. Баба Дана и дядо Мишо. Дядо Мишо също се казва Мишо, така че рода се продължава. И естествено и техниката, с която ще работим, е също от по-давнашни времена, но това да не ни притеснява. Няма да ползваме кухненски роботи и специална технология. Ще се правим както сме го правили, както те са го правили, и ние сега наследниците ръчно. Ето, може да се покаже, да се види колко лесно и бързо става. И даже е като един фитнес за тогавашните хора, защото тогава фитнеси нямаше. Имаше мотики, търмъци и ето такива машинки. Сега, приятели, за лютеницата са нужни първо хубави зеленчуци. Доматито, което се използва, е от този тип консервното домати, което е по-хлебно. Ето, виждате го. А пък патладжана си е обикновен сим патладжан, който ние не можем да покажем, понеже е много топло и техниката загрява и остава опасно. Вчера сме избушили пипера и сме го опекли тук на пещичката. Много хубав, чуден става. Направо ухай перфектно, но ще го смелим и него, както и патладжана ще смелим, който също е опечен там на огъня, обелен от балдазата. И сега вече, след като е охладен през нощта в хладилник, сутринта можем да го смелим. Меленето, както виждате, не е никак сложна работа, става за минути. Проблема е с доматито. Доматито, което дядо мели с една съвсем по-друга машинка, която сега ще покажем, ще трябва да се извари. Тоест да се сложи в тава и да се запали огън отдолу и да се бърка. Той ще го покажем след малко, когато стигнем до там. Сега пипера отделно ли ще го меля? Да. Да, добре. Тук целият екип участва. Приятели, също се слага чесън. Слага се и варено морковче, което ще смелим. И сол и малко черен пипер. И олио, казах ли, забрай. Някъде слагат и кимьони и някакви нечистета за сгъстители, не знам. Но мисля, че ние нашата рецепта тук, която ще представим, е такава. Патладжана приключих, балдъзата отиде да ми носи съд за пипера и, както виждате, работата върви. Всичкото той нещо, тая смеска, се направи като се смеси, след това ще се напълни в едни бурканчета от лютеничените бурканчета, по-малките. Дай, благодаря. Тук да сложим, да. Ето, вижте, приятели, една красота. Понеже дядо имаше рожден ден и му купихме цветя, да е жив и здрав. Дълги години още да помага и като идваме на гости да напосреща се така хубаво. И сега, когато вече патладжана е готов, ще сменим тавичката. И какво хубаво кепо остава. Спокойно. Аз ще се оправя. Ето, тук ще го сложа. И преминаваме към пипера. Във всеки район има различни рецепти за правяне на лютеница. Обаче аз мисля, че това е една от най-добрите рецепти. Защото като се сложат пипери, патладжани, морковчета, става, мисля, че най-добре. Сега, само да запитам балдъзата. Едро смляна ли са води лютеницата? Така, води са малко от типа едро смляна. Не оная лютеница, която ние купувахме на времето като деца, която беше ситно смляна на пюре
и леко прегарчеше. На етикета съсещате имаше танцов състав, който играеше хоро. Хоро. Сега също има такива лютеници. Там вече за качеството не мога да кажа. Аз го помня от едно време. И сега се надявам, дядо, ще добие ли вкуса с лютеница, както вие сте я правили на вашето време? Ще стане, нали? Като стане, ще видим. А, така, като стане, ще видим, защото може и да я загорим без да искаме и накрая да замирише на опушено. Какво е работил дядо Мишо? Сещаш ли се? Тук от снимката дядо Мишо с какво се занимаваше? Земеделец. А, той да не е бил джамбазин, бе? А, ето, приятели, тази дума джамбазин, тя не е българска. Това е човек, който се занимава с търговия на добитък. Т.е. купува от едно село по-слаби овце, охранва ги, те са оагнят и ги препродава после с печалба, като агнетата остават чиста печалба, дядо, нали така беше? А, така. А баба Дана, тя цял ден сигурно е готвила и, и е гледала вкъщи двора. Така беше, приятели. И даже на времето дядо е нямало пенсии, нали? Да, значи, приятели, на времето пенсии нямаше. Старите хора са... Как се издържаха тебе, дядо? Как беше? Тук е произведат през годината. А, така. Ако си работил в градината, ще имаш да едеш. От моя дядо съм чувал, че пари е нямало. Имало е само някой лев за черни дни, казвали. Бели пари за черни дни. Така ли е било и тук, във вашето семейство? Те е било. Насякъде е било така. Приятели, вижте каква хубава лютеница. Операторката малко да раздвижи, ако обичат. Нали, защото сега сутрин рано, приятели, знаете, човек изморен. Снощи до късно пекахме на този огън. Никак не е лесно да се пече пипер на жив огън. Много е неприятно. Сега нека да покажем само и доматите как става, защото там е най-тежко и трудно и бавно. Сменихме си ролите, дядо отиде да мели пипера. Ела, каза да видиш колко бавно става. Моля да се покажа, аз така машинка точно не съм виждал. Тук дядо не знам откъде я намери. Ние имаме подобна машинка, но тя е за мелене на месо, на която се слага тази, как да, да покажем, дупчеста технология от едно време и ставаше малко по-бързо. Тук тази машинка на дядо е малко по-бавна. Ама, не е проблем сега, че... А, да седна ли? Добре. Така че не е проблем. По този начин, ръчно, бавничко, бавничко, за половин час има няма, ще го направим и доматето. По-трудното е, ви казах след това, изваряването, което е свързано с огън и ние зато и сме станали рано, за да може да хванем по-хладното време. После става много топло и отгоре слънцето да пече и отдолу огънята пече и... Ставаш опечен. Ръката до операторката да ни пречи на камерата. Той е сос, ето го сега, виждате как се спуща. Малко ще покажа, ето вижте, приятели, той е рядък. Доматето съдържа голяма много вода. И точно той трябва ние да изпарим с огъня. Също сега, ако има време, може да... може те люспи, които остават, защото да ви кажа, ние на село винаги ги минавахме втора ръка. Те също имат доста материал. А пък материала струва пари и все пак не трябва да се изфърля, защото и няма кой да го... животните, нали, не го ядат. И затова, дядо, втори път ще го минем, нали? Не щеш ли да го минаваш втори път? Аз ще го мина, бе! Дядо, вика, писна ви да върте. Е, не забравяйте, приятели, че когато човек остарее и силите намалят, така че ние зато и сме дошли тук, от можем да помогнем и после за зимата да си отворим едно бурканче, истинска лютеница и да си хапнем, да намажем на децата. Морковите готови ли са? Не са готови. Да, забравих, аз казах, Диама, понеже използваме тук селски моркови, те са малко по-живавички и сухи, ще ги сварим
и после ще ги минем и тях на машинката. Това е технологията. До тук живот и здраве, после ще покажем и самото изваряване на доматения сос. Но първо ще хапнем от хубавите топли микици, които баба приготвя в момента вътре в кухнята за нас. Да хапнем и да продължим с нови сили. Ето вече сме в кухнята при баба, където баба си направила заготовки за микиците и тук ги пържи на едно котлонче. Баба, върви ли работата? Върви, върви. А, така, сега ще хапнем и отвънка работата с лютеницата върви. Ти помниш ли баба Дана и дядо Мишо? Бабата и дядото на дядо Мишо? Помня ги. А, помниш ги. Добре. Ето и готовите. Той сега какво се казва? Микици или питки? Микици. А, така, микици. Еха. Сега ще закусваме си една хубава студена диня и продължаваме с лютеничката. Виждате как се изварява лютеницата. Понеже е рядък материала, е хубаво да се бърка и по-бързо да се изпари водата от лютеницата. Сега като се поизвари още малко, ще сложим и патладжана и пипера вътре с олиото и другите съставки. И когато доби нормална гъстота вече, ще почнем да пълним и бурканчетата. Но не забравяйте, че тук около огъня е много топло. Ето огъня да се покаже, да се види. Пари, да, пари. Опа, каза балдазата, че пари, ама... Няма страшно, дай. Да, пари всичко, приятели. И слънцето и топло. Пийте по-хладка вода, така да може да не ви стане нещо лошо, да ви се замай главата. Сега продължаваме и после ще дадем и следващият етап. Скъпи приятели, сменихме съда, защото нямаше как да се събере в тавичката. Сложихме в момента черно пиперче. Малко го правим на око, дегустираме, защото рецептата не е точна. Аз така балдъзата сложи малко червен пипер. Жена ми бърка, а бати също ще еде хубава лютеница после, намазана на хубав селски хляб с припечена коричка. Обаче има още време. Продължава работата по лютеницата, която се оказа, че е доста. И времето е топло, и тук до печката също ще е жега. След повече от час и нещо бъркане, ето и готовия резултат. Гореща е лютеницата, ние няма да я напълним така както ври да се самостерилизира. Бабо ще я заварим малко, нали? Да може да е сигурно, защото е домати и има киселина. Ей, той трябва да е, вижте гъстотата. Малко слагахме захар и сол така, докато не хареса. Така че нямат съвсем точна рецепта. Някои слагат и кимион. Ние кимион не сложихме, баба. Черен пипер, да. И то не е много, да не стане люто, нали? Ей, можеш да сложи малко люто в лютеничката. Ама не, децата да не, да. Сега трябва и да дегустираме, да знаем какво сме направили. От тук ще седне, защото слънцето... Тъй ли? Ама слънцето от тук. Добре. Че много блести, приятели. Лятно време, голяма жега, трябва да се пие и вода. Ето е гъстотата, която баба каза е тъй като направиш, щом не се сливат двете... Баба, нали тъй? Да. А, значи готова, да. И сега вече можем да си намажем от хубавата лютеница, да я дегустираме. Аз мисля, че няма да има нужда повече от нищо да се слага. Все пак е хубаво обаче да се спомним ония времена, когато ядяхме хляб с лютеница и бягахме да играем и какво? Веднага се познаваш кой е ял лютеница, защото е тук му беше червено. Доматито даваше тая червенина и всички с червени усти бягахме след топката. Бабо, върнах се в детството с лютеница. Същата, както и в моето село. Даже сякаш и малко лук сложите, нали? Да, да. А, тъй, настърган лук. Ето е. Супер, приятели. Направо
ще се наям. Няма да обядвам, баба, само с лютинца се нахраня. Ей, това е, приятели, работа, но после истински български вкус. Това е. Заваряването няма да показва мишето и много топло и ще чакаме, се проточи. Но хубаво е, да, хубаво е човек сам да се го направи. Някак си, ей, спомни за баба ми, за дядо ми, иначе. Ай, туй е, приятели, чао!